аз съм TheFoxBG и днес ще разкажем малко за апдейтите на Clash Royale. За новите карти, както виждате тук, ги има... Не, няма ги. Трябва първо да се направи апдейта. И да, хора, ще има 4 нови карти, които само 2 от тях ще са легендарни, едната ще е Rare, а другата ще е по-различна. Ще има също така и... какво беше? Нова арена. Не знам коя ще. Сигурно ще има 11-та арена вече. С тази Legendary арена ще е 11-та. Но да, нека се прехвърлим към файловете, които съм избрал и в които ще говорим главно за тази карта. И да, хора, сега ще покажа едни кадри на Галадъм. Това е неговият канал. Ако не сте се абонирали за него, моля, абонирайте се. Нали, правим много хубави клипчета за Clash Royale и да, само да намалим звука и почваме да обясняваме за играта и за новите апдейти. Това е една от легендарките, тя ще се казва Бандит. В нея се вкарва нещо като, как да го обясна, нов ефект, Dash се казва. В този ефект, нали, то се изстрелва към опонента или към кулата и не може да бъде заловено от... в смисъл може да бъде от Fireball, но не и от кулата, нали, ако се стреля, и от своите опоненти. Също така, играта прави апдейт сигурно за една година Clash Royale, не знам, но това са други факти, както виждате, ще пуснем клипчето. Тази карта има и още една, както виждате, той се апдейтва, защото вече там са излезли в другите страни, по-скоро къде беше? В САЩ вече има апдейт на Clash Royale, но в България все още няма. И да. Но той още се апдейтва, явно има доста пъти. Също така хората от отбора, които ще са, нали, да се приготвят с спела, който сега ще го приготвите, защото той много, много помага, много. И явно си апдейтна на Max Level Bandit. След това преминаваме към другата карта, именно Bats. Bats е нова карта, която е с 67 плюс 7 кръв. Тя е къмън карта. Също така, демиджът е 81 на всяко прилепчето. Това се води прилеп. Не са по-скоро прилепите на български бац. Също така, тази карта сигурно ще бъде като... Според мен ще бъде като Minion Horde, но нищо не се знае. Както виждате, той си апгрейдва. Явно много пъти има или много джемове също има. Както виждате. И сега преминаваме към другата карта, а тя именно е Hell. Hell е карта, която примерно, когато си пуснете... коя карта, примерно? Москитарките. И тъй като почна да целят, тя им връща кръвта, но само колко секунди? 3 секунди се призвава, нали, на полето се призвава. Общо 19 секунди току-що, както видяхте в тези кадри. Явно този човек си я има на много пъти всичките нови карти, което това е вау за мен. Но когато стане апдейта, също така мисля, че има и нов мап. Не мапа ми, как се казваше. Забравих. И преминаваме към другата карта, която е... Къде е тя? Тази карта е Night Witch или тъмната вещица, преведено на български. Тя няма да пуска като тази вещица, обикновената скелетънчета, а ще пуска от тези новите прилепчета. Даже когато тя умре, отново има прилепи, нали, след нея там, където била, се появяват. Да, както виждате, Bat Level, те са и 12.
Но това също за мен ще е много добра карта, ако я спечеля. Защото ще имам с какво да се сражавам. Да, прехвърляме се към играта, не към кадрите. Както казах, може да има нова арена. Също така, не знам в коя арена ще бъдат тези карти, нали? Дано да направят нова. Много ще се кефа. Отново ще кажа, сигурно Clash Royale направиха апдейт на Clash of Clans за нов Air Defense, но в тази игра тук са много повече подобренията към нея. Има нови карти, както казах, 4 на брой. Ще има нова арена. Не знам дали със сигурност така чух, че ще има нова арена. Също така постоянно, нали, аз по едно време бях спрял тотално да играя тази игра. И ми беше отъпяла много един приятел, Ицвалю, ме зареби отново по нея и аз започнах да почнах да играя отново. Също така ще има още един апдейт, но той няма да е постоянен, съжаление. Казва се, как се казваше, Clan Battle. Той, първо е бил Team Battle, но са го прекръстили на клан и вече официално е Clan Battle. Нали, ще видя в нюса как изглеждаше и мисля, че имаше видео, гледах го. Всъщност в нюса всичко пише, нови апдейти, абсолютно всичко. И за мен тези апдейти, нали, непостоянните ще бъдат много тъпо, защото ние тъкмо вече сме свикнали с тях. Нали, тъкмо сме почнали да се кефим и накрая нищо. Но ще приемем направо към новините, да не изгледаме целият двой. За мое голямо впечатление, Clash Royale са уведомили в нюса за новите неща. Че на 24 март, това се пада, чакайте да проверя, днес сме 12, точно след 12 дена. Ето го на Clan Battle, както ви обясних. На 17 март излиза бандит на драфт. Ето ги новите карти, както ги показах, въпреки че не са мои кадри. И ето я новата арена. Не мога да повярвам, че има нова арена, а именно Legendary арена. Това ще е последната арена. Въпреки че има сега Legendary арена. Но тази сигурно ще я премахнат, не знам. Не съм много запознат с новите неща на Clash Royale. Благодаря, че бяхте днес с мен. Ако ви е харесал този клип, не забравяйте да оставите одобрението си под формата на лайк. Също така, не забравяйте да влезете в отбора ни. Ловеч, вече сме колко? 13. Но ще се радвам, ако влезете в отбора ни. Тук сме колко? Аз, Ицвалю, отново казвам, и Плам. Както казах, подготвям ви клан, че чакам да направим. Подготвям и чест опенинг. Чакам след 4 дена и 15 часа да почне. И правя клан чест. Стига с този клан чест. Правя чест опенинг, извинете, че се обърквам. Ако тук излезе нещо, сега спестявам 500 джема, защото спестих предния път 500 джема, за да ми се падне Лава Хаунд, този буклук. Въпреки, че е легендарка и според мен не е толкова добра, но това е друг въпрос. Ще говорим в друг клип за повече обстоятелства. Утре също очаквайте нов клип. И да, довиждане и до скоро!